Така работи автостарта. При него не се използва соленоида за лифта, а мишилото на повдигача се повдига от механиката, затова върви плавно нагоре-надолу при подаване. Така, ето така работи лифта, което не е нормално. Сега ще пуснем да видим автостопа. Вижте как подскача. Не трябва да подскача раното при пускане. Това е пускане от лифта. Правя го, за да не чакам цялата плоча да се върти. Сега ще тръгне и автостопа, който е в края на плочата. Абсолютно нормално и плавно, защото отново не използва лифта, ръчния на соленоида, не използва механичното повдигане на повдигача отдолу. Така. Ето го лифта отново. Какво прави? Ето, ще го снимем него. Много бързо пускане, много ударно повдигане просто. Това трябва да е плавно и мазно, като механичното при автостарт. Ето отново автостарт, лифта не свети, не го натискам, пускам автостарт. И ето тук, ако искам да сменя песента, ползвам счупения или неработещ лифт. Ето как пуска. Ще го преместя на ръка, за да не го тормоза. Автостопа също си работи нормално. Това е.